together, we can have a sing-along. Здравейте, почваме промоцията, която направили с цели, обаче не се получи, но не тръпваше. И затова ще сега направя такъв. С Енер Блосмен, заедно. А, може ти мога да А, е, бат, те с горе, да кажа, уци, къде са. Шет. То се два, разва долу. А, то къде бяга е, брат. Само ти се помъкат още зад нас, брат. Чу ли се? Та тръха пред мен. Време, брат. Да, го е. Не, брат, ти оди стрелим от тепър. Да, на... О, чекай, мисля, ще умеш, защото не дръпне. Да. Е. Само двамата ли играем? А, не, имаш някакъв. Какво не е фука? А, где са крият те за рад? А, прямо на страха. Да, е, купрай си ви, бе. Я ще го решвам вече, бе. Но, Само се презареждам, брат. А къде имам? Не, не, що? Но къде си? Бай, да дотопнах се, така, къде си? Вот так. Ти бат забил стената при мен. Не, бе, ти съм аз, бе, аз така. Да, знам, забил стената. Не, бе, аз качах там. Аз качах там, шет. Да, това ми дадам. Това е някакъв наш, бе. Имаш 6%. Не, нямам кой, аз не знам, брат. Много кинга оттрепа някакъв. Това е трупа на Дон Ран. Аз съм съм. Аз ме зато съм на 9 от 9. Ай, ти пейте ли, аз да чекам черната бъл. Не, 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 да. Не, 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 Да, брат, аз съм ще се спърх някакъв. А, де си ти, бе? Не съм. Аз съм ти джак, да кажа. Аз ще ще ги е. Те си ти хора от вече, от Язо. Абе. Чакай си няма. Ма те оттам ли минават? Да, ги минават там. Но аз губи. Вярка. За той тук да я трепне, да? За зуги на сра. Той е сигурно брат е отшел да трепи време. Ахта мина? А, ти ги такова от нашата база ти взели. Ти ги пошли там. Да. Ето е карта е. Сега скачаш на гръмна бъза. Дърми го е. Дърмях, но не си. Ам, не. Почти го. Там ли тоже? Где е пана, къде стрелам? Пушка шарлито на направо не мога да се. Аре, брат, каза къде е? Где е жам, аз му тук не гледам на тази. То взема взя... Не, как? Ставам иди. Как чепна е? Брати... Какът си брат ми е?
No, prawo nas trochę się. Jeszcze gdzie macie pepe? Ale, co nie mogę dać? A, co pak na jednym małku, ale. Ziewny. Dam kapsze złoty. Mogę trochę. Ale, mrywe. Dwa na 20 stopa. Tam go koniec. No dobra, idziemy gdzie rośnie. Chyba na chyba tutaj nie rośnie. A ta barza to nie tej barzy, tej barzy. No, no czy. Fakt, to są jak... Daaa! To mój wdziakle, jak go widziałem. To jest droga. Górę ją jadę. Ej, daj! Kurde, motor pierdziłem się drugie. Stopro. Mi drofę, ty. Nie, kurde, nie pyka. Kurde, w moim... Tu mi się starym odkoły. No sobie. Do łódź jedziemy, prawda? Nie, nie pchamy. Ale kazał ci dwa jakuj obrad. Wyjeżdżam do... chyba tak my. Nie wrócę. Nie bardzo zły. Prostoż przy armii. A jeszcze tak. Tam czysto. Już nie. Tam jeszcze wylot mi wrzut. Miałem otrop potem. Minęło tyle, ja się do mnie zrób. O, jaka pyna. Odzer. Ej, da! Łyskałem się. Co? Tak, będzie. Ale jeszcze te bandy opaznicy. Nam patroni! No to co? Tam jest bomba chciała. Dostałem okrop. Ej, nie, nie, jasta! Dostałem, czy mi drobnicy. Cepisz to, że ty to cepiasz? A co masz? Ну, хотя бы. Может, убить? Да, тебе там, вам, куда ты тебя пал? Ой, да, будь тебя вон. Ты пах тебе не сейчас. А зарахал все два звать. Ой, ты. Да, я тебе скажу, ну, лучше, ну, ты. Че то е, брат, казва че идва то е. Не кажа. Го каза, нищо не си каза, бе. Ще че. Пустка, помогай за тебе. Къде, бе? Позадмирай. Зимам си една губа. Только шарам, бе. Като го трепа, за кого мога трепа хамиря, бе? Не грея ти бъл трея, бе, девушка. Да, маса. Я се звукам. А ти где рушна? Где тебе? Гнил, чеку. Аре, часто последовал 5 минут мото от тебя. Так, брат, че громишь? Что ты не... А, тема цып... Trzeba co pomógł za to. Dawaj. I dbamy. Dajki. Oj, jak mówię, że tłoka jest sama na mój dbamy. Nie brat, to jest trochę lepsze. To ja wiem. No proszę na tyle. Daj sobie dbamy to, z tego cepa. Когда я стрелю 2 анта, мы умеем. Вот здесь же попросил. Айц, пицц, пицц, пицц. Идёт. А, не, брат.
скинул с бомбок. А что там подобраться всякое там? Похоже-то. Вот яры. Да, где? Спит, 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 простыт, спит, простыт. Ара. Слушай, бля, его. Раме, трукщан. А, да, да. А с тебя дропли. Да, это термота рушим. Уже тут матч единый два там. Ну, бей. И бантер был трипал. Да. Ну что, спасибо. Схема се поменяе, брат. Смееш ма сега с някакъв бомбър, си все пет кръсвам. Не му цепи там. А, ей, мендил, къде са криви? Това е толско трепах има тук хасе шуме. Държи го. Так, тут смо цепи. Как мы цепи то? А, не дел, бля, так и есть. Не трогай. Да. Чек. Ареве. За два смеет трепать. Тос пак, газам, я на фоне. Да, бля. Да, да. На кайф. Аз го бърбокам. То се отзаряме, брат. Минава през центъра. Ето го. Имаме ти куп. Не, стигам дюр това. Оставам един дюр. Аре, бе, пип, не мога да оттрепя. Идам. А то... Паси ми дел. Кого пидал тяга? Та, тук е то... Ля. Кво скажа? Кого пидал тяга? Всички си идват отдолу, пидал тяга. Те просто една плънка. То ще ти от нас... Он за этим там, да. Не страшно. Смотри, мы супер как не убрана книжка. Опа, так я. Не надо, не надо, не тепишь. Че там за себя? Да, я сега бъдам. И че бе? Това беше от мене и от... Ето, там деца е върна обара, тя е че от него. Да спим. Ай, не ми дропа е. А то, то, качка се. А, не че бе? Да, че бе? И това беше... Че не може? What? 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 Кво? А що е там, бе? Кво беш това, брат? What? Как ти стана бе една полица, бе? Кво беш това, бе? What? Ще кажа, че му се бе? Кво, бе, това беш от мене, благодаря, че гледате. Нарето на цитка макта заедно, виждате на това, бе. Благодаря, че гледате. Hey, let's go. No, I can't be.